Здравейте хора, сега снимам пак 4 бъргър са. Да, много як са бъргър. И този епизод смятам да си направя вече къща. Само да намеря 3 разгорелия се лагерен огън, къде отиде. Ето го. Изгорял е. Пет пръчки. Какво може да се казва с 5 пръчки? О, кемпфайр. Вера. Пустете хора. Няма да се търсят всяка на туда лошо, ще се гледа. Вижте хора, къде се къде тук къде пада и там долу. Ето падна! Падай! Дай! Падай, бе! Падай! И става на пръчки. Не, сега пак да го сака. Една и сетни ще се отсечери. Не. Тангерето. Не искам граве, басянко да се махна. Всяко трябва да правя с чука да го удрам, какво трябва да направя? О, да, наистина е така. То направих нещо. Awesome! Окей, ще ми трябва обаче още. Да се има само това. Отивам да се кафа. Май без 4, не, 30. Ето това. Забивам го точно така. Дай! Удай са, чупи са. Как го можеш? Дай, бе! То! Сега трябва да го сека. Дай! Това е последното! Морята! Морята! То! Още плачки, още нещо, още много нещо. Две плачки всъщност не е чак толкова много. Можем тук да си ги намерим тия плачки. О, ей това също може да го сечем. Това е направо локото и направо сечем. Което е много хубаво. Дай! Дай, можеш. Стана напълно да ми стати да косам. Да нещо. Не. Това е скарам чука да видя с тях. Ако съм чукове на това не. Support, wow! Support, кой е? Акфунт. Ай ще направя стена. О, ето.
да смеям. Какво да направя? Какво да направя? Не. Стана. Май забравих да говоря. Сега смята да направя още едно от това нещо, не напомня как се казваше. Поставям го, ще поставя един лук или не и смятам да свършвам. Окей. И това трябва да го стичам. И трябва бата да ми видят с шупената там, да. Вижте как е почва да се изпилява. Ръчката й. И самия камък е почна да става по-добре. Ока. Готово. Сега трябва да се върна светлинно бързо. Та-на-на-на. Та-на-на. Да вземем плашките. Та-на-на-на. Ока, сега да крафтиме фундацион. Да. Да, ето така. Вижте, идеално. Имаме си пръчки, по които да ходим. Да, супер. И мисля, това да е за сегашния епизод. Хора, това беше от мен, само ще споря глада. Да направя нещата прерасъл, много съм гладен. Ма много. И съм малко жаден. Да хапна. Нахрани ли ма? Да. И да пина водичка. Готово! Трябва вече да съм... Опа! Трябва вече да съм окей. Да, окей съм. Хора, сега предлагам, ще се сейфна играта. И смята да свършвам. Чао!